Ден на живо. Сега, уважаеми зрители, се приземяваме тук у нас и връщаме малко назад към първоначалната тема, която обсъждахме с Момчил Инджов, а именно замърсяващите коли. У нас ще плащат по-високи пътни такси. Това предвиждат промените в закона за пътищата, качени за обществено обсъждане и още обаче чрез финансови стимули, като облегчени ставки или премии, да се насърчи преминаването към по-модерни, по-екологични и нисковъглеродни превозни средства, се посочва в мотивите към него. Антон Чавдаров се захваща с тази тема и ще ни разкаже повече. Тони, здравей! Къде си, ми кажи, защото виждам, че зад гърба ти има така едни пана с знаци. Здравейте! Ами силният дъжд ни изгони от ритъма на улицата отвън и ни вкара тук в тази учебна зала на учебния център на Георги Бързаков, с когото ще си говорим по темата за таксите за тези замърсяващи коли. Господин Бързаков, вие сте се запознали вече с тези предложения за промени, приемате ли ги и според вас правилно ли е замърсяващите коли да плащат по-високи такси? Ами, добър ден, първо да ви кажа. Значи, от една страна и да, и не. Защо? Защото от екологична гледна точка би било по-хубаво автомобилите, които повече замърсяват, да се заплащат по-висок данък за това. Но от икономическа гледна точка, собствениците на всички тези автомобили, които замърсяват повече, предполагам, биха искали да си купят такива автомобили, които не замърсяват до такава степен. И разбирате ли, защото гледаме го от гледна точка на Европейския съюз. Да, обаче нашата държава в Европейския съюз, нали, каква е най-ниската работна заплата в България и каква е най-ниската примерно в Германия. И като направим една съпоставка, ами и ние искаме да караме по-нови автомобили, които да не замърсяват околната среда, но реално не може да си го позволим. Всеки иска по-ниски ставки, но трудно може да си закупи нов автомобил. Това имате предвид. Естествено. А как да се насърчат тогава тези хора? Има ли въобще начин, вариант? Ами, варианта най-малкото си мисля, че е с налагането на повече санкции. Може би по някакъв друг начин, но не и с санкция, защото по този начин изкарват ни допълнителни пари от бюджета на едно семейство, което не ги е сметнало тези пари в разходите си на края на месеца. И вместо за да ги задели за нещо друго, за да инвестира в нов автомобил, то трябва да инвестира в тези глоби, които ще бъдат допълнително наложени. Бих казал, дори ненужно наложени. Вие често така по цял ден сте из улиците на Благоевград, на други градове. Виждате ли много такива автомобили, които видимо замърсяват много въздух? Защото има наистина такива, от чието ауспуси излизат страшни, страшни неща. Има, да. Случвало се на моменти, то, нали, казано така на разговорен език, топка дими, колата изчезва. Нали, случват се и такива картинки да се забелязват, но може да се увеличи пунктовите за технически прегледи, могат да се увеличат по този начин събираемостта, когато преглеждат автомобилите, за да не допускат такива нарушители да излизат след това на пътя. Има ли там пропуск според вас? Прави ли се нещо там недостатъчно добре, така че такива автомобили да излизат неизправни? Предполагам, че има и там пропуск, за да може такъв автомобил да бъде пуснат в обществената мрежа за ползване. Значи, някъде някой от звената куца, разбирате ли? Няма как да се израдни всички технически прегледи, и изведнъж да излезне по улиците на един автомобил, който има 12 метра пушек със себе си и не се вижда въобще нито марката, нито модела на автомобила. Опира до пари в крайна сметка. Ясно е, че, както казахте, всеки иска да си купи нов автомобил и да не замърсява природата, но как в крайна сметка може да се реши този проблем? Ами този проблем в по-дългосрочен план може да се реши с временното ограничаване на достъпа до дадени автомобили, до дадени места. Както се прият в София на определени места, определени автомобилни с определена еконорма, да не могат вече да навлизат. И по този начин вече тези автомобили знаят, че като не могат да влезнат на центъра на София с тези автомобили, знаят, че трябва да паркират на друго място и вече по този начин мислят как вече кой е следващия автомобил, който могат да се вземат, който да не нарушава. Да се насърчава ходенето. Да, точно така. И използването на градския транспорт. Добре, благодаря ви, Георги Бързаков, с неговото мнение по тази наистина сложна за разрешаване тема. Сложна, защото наистина в дъното и в крайна сметка стоят финанси, стоят пари, които не всеки може да отдели за нов автомобил. Благодарим ти, Тони, за тази